Здравейте, приятели! Аз съм Мони. Аз съм Вики. Аз съм Емко и добре дошли в моя YouTube канал. Днеска ще имам две помощнички, а именно моите любими племенички. Днескашното видео ще бъде от град Русе, градът на свободния дух и на първите неща. Ще посетим пантеона на възрожденците, екомузеят, музеят на Баба Тонка, централният площад, който много хора го свързват с Виена и даже на Русе казват малката Виена. Ще бъде доста интересно видео, но преди това може да се абонирате за канала ми с камбанката, за да не пропуснете нито едно видео. А нашата първа спирка де-факто ще бъде и пантеонът на възрожденците. Сградата се намира в старото гробище в парка на възрожденците. Пантеона е паметник костница, в която са погребани костите на 453 революционери, участвали в руско-турската освободителна война. Едва ли има друга зала в България, където да лежат такъв голям брой българи, чието имена са толкова известни. Всеки един от тях е отдал най-ценното – живота си, за да можем днес да им се поклоним като свободни хора. Тук почиват ледните останки на велики личности, като Любен Каравелов, Стефан Караджа, Панайот Хитов, Захари Стоянов, Филип Тотю, Олимпи Панов, Тома Кърджиев, Панайот Волов, Ангел Кънчев и редица други знаменити наши предци. Специално място е отделено и за русенската фамилия Обретенови, Тихо Обретенов и Баба Тонка, заедно с седемте им деца. Преди години тук е имало църква. На нейно място е построен пантеона по случай 100 годишнината от освобождението на България. В двора на тази стара църква, която е била тука, са били де-факто гробовете на всичките тези революционери. Когато църквата е била съборена, са били взети костите и в момента са разположени в пантеона. След освобождението на България, през 1878 година Русе е бил най-големият град. В момента е трети по големина в България. Втората ни спирка, това е централният площад, на който са разположени красивите сгради като операта, доходното здание, съдът и статуята на свободата. Русе често е наричан България малката Виена заради многобройните сгради паметници на културата, в чиято архитектура са застъпени стиловете необарок, модерен и неокласицизъм. Символи на града са доходното здание, операта, съдебната палата, националната библиотека, историческия музей и паметникът на свободата. Жителите и гостите на Русе имат възможността да се насладят на архитектура, уникална за България. Вики, къде се намираме? През статуята на свободата. Паметникът на свободата в Русе е проектиран в началото на 20 век. Композицията е пирамидална. Статуята на върха представлява фигура на жена, която държи меч в лявата си ръка, сочейки в дясната посока, откъдето са дошли освободителите. Единият от двата бронзови лъва при основата разкъсва с уста робските вериги, а другият пази меча и щита на свободата. Напред, народе! Имайте в предвид, че ако искате да посетите този красив град, ви съветвам да го направите лятото, защото през лятото са включени и фонтаните, а в самият град тях ги има изключително много, на всяко ъгълче, особено по централната част.
момент се намираме на площад Александър Батенберг, по-известен като Ботевата градинка. Тук са разположени едни от най-емблематичните сгради за града, а именно Националната библиотека, училището Христо Ботев, екомузея, както и историческия музей. Мони, къде се намираме в момента? Намираме се пред екомузея. И какво ще видим вътре? Голям мамут и риби от река Дунав. В екомузея е представено многообразието на животински видове и защитени територии по поречието на река Дунав, както и съжителството на човека с природата. Музеят е разположен на 4 етажа, където могат да се видят богата колекция от вкаменелости, както и диорами, представящи различни животински видове в реална среда. Тук се намира и най-големият сладководен аквариум в България с риби от Дунав и вливащи се в него реки. Специално внимание в експозицията е отделено на праисторическите животни. Представен е макет на космат мамут в реални размери. Изложена е единствената в света най-цялостно запазена част от друг вид мамут – долната челюст от Mammutus romanus. Здравей, бабо Мецо! Както казах и по-рано във видеото, Русе е градът на първите неща. В Русе е изградена първата жп линия, която е тръгвала от града и е продължавала чак до Варна. Също така тук е построен първият асансьор, създадено е първото кино, първата българска пивоварна и още много други първи неща. Така че Русе е определено градът на първите неща. Вики! Да? Я покажи на хората какво купи на бабите. Цветенца? Какви са тези цветя? Зюмбюли? Да, зюмбюлчета са. Добре, кажи сега къде се намираме и коя е последната ни спирка музея за днес. Музея на баба Тонка. Музея на баба Тонка. Добре. Къщата музей е посветена на българското възраждане и жизнения път на Тонка Обретенова. Тук през 1872 година бил учреден Русинския революционен комитет, който се превърнал по-късно в централен за страната. Къщата музей баба Тонка се намира на едноименната улица Баба Тонка в град Русе. Представлява внушителна сграда с два надземни и един приземен етаж, построена през 1908 година за дом на Никола Обретенов, който е син на Тонка Обретенова. Фамилията Обретенови е символ на неуморния български дух и стремежа си за национално освобождение и независима църква. Основоположник е баба Тонка, жена със силен, неуморен и безстрашен дух, която възпитала по същия начин и 7-те си деца, 5 сина и 2 дъщери. Баба Тонка доживява да види свободата си и умира на 81 години през 1893 година. През изпълнения си изпитания живот, тя наред със синовете си участва активно в делата на местния революционен комитет, подпомага революционери, превръща се в едно от най-доверените лица на Васил Левски. Българският писател и революционер Захари Стоянов също става част от тази емблематична русинска фамилия, когато взима за съпруга Анастасия Обретенова, която е една от дъщерите на баба Тонка. В музея има много ценни и важни експонати, като оръжието на Георги Раковски и сабията на Стефан Караджа, бастунчето с мастилница на баба Тонка, мемориалните знаци за епохата, като порцеланова чиния, на която е изрисувана битката за Плевен и още много други. Най-важният експонат тук е черепа на Стефан Караджа, който е бил съхраняван от баба Тонка и семейството й. С него Тонка Обретенова е посрещала героите след освобождението на България. Thank you.
Това беше, приятели, видеото от Русе. Естествено, ще има и втора част, но тя ще бъде лятото, защото през летните месеци има доста интересни места също, които да се посетят тук. Ако това видео ви е харесало, може да се абонирате за канала ми с камбанката, за да не пропуснете нито едно видео. Също така може да ме последвате в социалните мрежи Facebook и Instagram. Обичам ви и ще се видим с вас следващата седмица.